Вярно е, моето наблюдение, че с това се цели да се докаже, примерно, че банката е била източвана. Но, както вие казвате сега, такова нещо няма как да бъде показано, защото не се е случило. Имаме известен успех. Вече не говорят за кражбата на 4,5 милиарда, защото ние успяхме да обясним на обществото, че 4,5 милиарда не са пари, а са умозрителни заключения на претендиращи за експерти. Нали, упражниха се за стрес тестовете върху тази неработеща банка. Това е положението. Господин Божилов, как вървят и се развиват тези скандали по линия на съдебната власт? За всеобщо очудване вече има спечелили вложители, които осъдиха държавата или БНБ, или как е коректно да се каже, заради забавеното връщане, издължаване на По принцип те са осъдили държавата заради действията на БНБ, защото отговорността е на държавата. БНБ е един държавен орган, който е натоварен с определени функции. Те съдебната битка започна още от 2014 година, от август месец. И доскоро като цяло позицията под определен натиск, вероятно, на съда беше, че БНБ е някаква стопанска организация, едва ли не търговец, и тя не може да ангажира отговорност на държавата. Но тъй като тези неща не могат да бъдат до безкрайност, плюс това е пределно ясно, че в един хубав момент е много възможно нещата да отидат и в европейските съдилища, с едно определение на Върховен административен и Върховен касационен съд смесен състав, нещата започнаха да добиват друг вид и в това определение изрично се посочи, че отговорност на държавата е да гарантира финансовата стабилност и интересите на вложителите чрез БНБ. Следователно, действията на БНБ ангажират отговорността на държавата. И по този начин беше определен като компетентен съд, Софийски административен съд, да гледа всичките дела на вложители. И то по закона за отговорност на държавата и общините за вреди. И в резултат на това определение вече разгледани по същество дела, които в момента за решаване, доколкото знам към вчера, онзи ден са около 20, има няколко осъдителни решения, с които БНБ е осъдена, но тук става въпрос все още само за забавяне на активирането на гаранционната схема, т.е. изплащането на гарантираните влогове. Предстои обаче, защото влязаха доста дела и за парите, които са загубили вложители с надгарантирани суми, и ще бъде много интересно развитието и на тези дела. Защо? Защото в края на краищата БНБ като такова съществува в общественото пространство по три причини. Едната причина е да имитира пари, втората причина е да поддържа някаква политика в тази област и третата, най-важната причина е да гарантира банковата стабилност в страната и да защитава интересите на вложителите, т.е. да им ги гарантира. В случая, независимо дали се твърди, че КТБ е източено, че КТБ е било пирамида или нещо от сорта, или че КТБ е била една работеща банка, която е фалирана от БНБ чрез специалния надзор и тези неща, това общо взето е въпрос на втори план. Ясно е, че и в двата случая, която е хипотеза да приемем, държавата не си е свършила работа. Финансовата стабилност е нарушена и безспорно интересите и правата на вложителите с надгарантирани суми са нарушени, защото на практика в момента те губят тези пари или ще загубят поне една голяма част. Това е ясно за абсолютно всеки, че държавата не си е изпълнила тези задължения чрез БНБ. Следователно е напълно нормално в едно демократично общество, в една правова държава, те да заплатят съответните обезщетения на хората, на които са причинили тези вреди. Има ли вероятност да не ги заплатят според вас? Според мен не. Защото практиката на Съда на европейските общности, както и на Европейския съд за правата на човека са изключително категорични. И тези факти и обстоятелства са видни и доказуеми, че на практика вината в края на краищата под една или друга форма отива в БНБ. И дори тук под натиск Върховният административен съд, ако се прецени, че той е компетентен, разгледа като втора инстанция тези дела, ще бъде много трудно да обоснове някаква различна теза. В други разговори ставаше дума, че тези искове към държавата могат да надхвърлят 10 милиарда лева. Това точна сума ли е, все още актуална ли е? Тази сума включва тези изплатени 3 милиарда и 700 милиона, които са
вече изплатени, т.е. това е загуба за държавата и за икономиката, не че са държавни средства. Да. Това е едната част. Другата част от калкулираните по този начин евентуални загуби бяха между 600 и 800 милиона от загубата на работни места, неизпълнени поръчки или не получени средства или платени обезщетения за неизпълнени договори. И една голяма част от тях представляваха така едно грубо изчисление на сумите, които няма да постъпят в бюджета от осигурителни вноски и така нататък на освободените лица. Това са индиректните загуби, но директните загуби могат да бъдат равни или по-високи на размера на загубените пари, т.е. ние говорим за 6,2 милиарда, като остатъка всъщност в случая е 2,6 милиарда. Не знаем, но практически аз съм абсолютно убедена, че Оманският фонд ще осъди държавата. Там искът е за 700 милиона, но това е начален иск. Не се знае какво ще решат. Подлежи на увеличение. Там има страхотни, над 10% са съдебните или юридическите разходи, а може би и повече. Така че това е около 1 милиард. Евентуално ще бъде загубата от изплащането само на Оманския фонд. Ако акционерът, другият акционер по тази логика и с тези аргументи осъди държавата, той ще получи... За Цветан Василев става. Говоря за Цветан Василев. Да. Той ще получи размера на капитала, плюс печалбите за 5 години и още не знам какви вреди и щети може да претендира. Може да претендира и за космическа цифра. Другите средства са 2,6 милиарда на вложителите, които това е номинал. Върху тях има наказателни лихви от 10%, вече 2 години, почти 2 години. Те текат тези лихви? При завеждането на такива дела до изплащане текат. Но ние имаме хора, които пострадаха здравословно, имаме много починали хора и даже сме подготвили специално, имаме един член от управителния съвет, който следи тези чисто лични трагедии. Ще ви помолим и на това да дадете гласност в една следваща публикация. Те могат да претендират за много други косвени, морални щети и вреди. Така че сумата 10 милиарда може да се стори приказно малка на държавата. Въпросът е, че трябва да имаме нервите и търпението да изчакаме тези решения. Не противоречи ли това, което казвате на официалната статистика, която казва, че България има икономически растеж? Още в миналата година спомням, че вие предричахте удар по икономиката заради удара по КТБ, защото много малък и среден бизнес, пък и големи комплекси, като военно-промишления комплекс, ще спрат да работят и това ще се отрази на икономиката. Как си обяснявате това противоречие? Няма противоречие, просто има стъкмистика, няма статистика. Има номинално увеличение на приходите, има номинално някакъв израз на ръст на брутния вътрешен продукт, но евросредствата са отнесени към бюджета, дават горе-долу този ръст. Фактически реалната икономика, такава каквато трябва да е, за да генерира принаден доход, принаден ресурс, тя не се развива, тя е спаднала. Ние посочихме, че 0,6-0,8% спад на инвестициите, а ние имаме много по-висок спад на инвестициите, означава 1% намаление на потреблението от 1 до 8%. Ние нямаме ръст на потреблението на физическите и юридическите лица, с много малки изключения в сектори, които изнасят фактически непреработените наши руди и така, метали. От друга страна, директна последица е двойното увеличение на вътрешния външния дълг. Последица е състоянието на поне 5-6 от всички банки, за които не се наемат аудитори дори да правят стрес тестовете им. Последица е монополизацията на банковия пазар, защото в момента 2 банки формират 2/3 от печалбата на банковия сектор, т.е. от около 1 милиард 980 милиона. Абсолютно ненормална е картината, при която
цялата държава, икономиката е губеща, не може да формира и няколко процента печалба, а банките регистрират всеки месец рекордно по-висок ръст и тази година печалбата им 20% по-висока от миналогодишната. Доколко знам, в Румъния са на загуба за миналата година. Навсякъде, където има някакъв синхрон между икономиката и банкирането, са съпоставими цифрите на ръста, т.е. печалбата на банките би следвало да расте горе-долу толкова, колкото е реализираната печалба на реалната икономика. Но така както са тръгнали нещата, този модел е заложен още от 1991 година. Банките винаги са били приоритетни за държавата и държавата винаги игнорирала реалния бизнес и всъщност си вървим към една територия, бетонирана за евтин туризъм и това ще остане. Като гледам какво стана с КТБ, разбирам защо банките са приоритет на политиците и след това, след тяхното разграбване не следва никаква отговорност. Има една тема, която не се засяга много, защото тя касае едни 600-700 души, това са служителите в банката. Хората не отиваха в тези банки, само защото лихвите бяха по-високи. Това не е вярно, че са били по-високи. 2009 и 2010 година лихвите на Unicredit Bank бяха най-високите в цялата държава. Това е времето на либийската криза. Когато господин Хампарцумян призваваше хората да не се поддават на паника. Не е въпросът в лихвите. Нормално е всички, или половината, или една трета от хората в последните списъци да са влезли в банката, защото просто условията за договаряне на влогове са били по-изгодни. Чисто човешка, нормална реакция и няма криминал в това човек да си избере която и да е лицензирана българска банка. Повечето от хората от бизнеса, с които разговаряме обаче, физическите лица са били в тази банка заради обслужването. Обслужването в тази банка е на висота, която нито една от българските банки няма и няма скоро да достигне. Защото ние сме свидетели на едно арогантно поведение, едно повишение непрекъснато всеки месец на таксите. Да. Значи не стига, че формираха 20% на ръст на печалбата. Те непрекъснато товарят българската икономика и българските граждани с нови такси и нови комисионни. И лихвите по кредитите. И тази ненормална ситуация на пълен дисбаланс между банковата система, банкирането и реалната икономика в един момент ще доведе до срив. Защото банките не могат да работят, когато няма на кого да предоставят кредити, а ние сме точно в такава ситуация. И за ваша информация сега ще го кажем, че ние притежаваме документи, в които това преливане на средствата като от басейн, все едно се пълни от едната банка в другата с депозити на хората, но изходите са блокирани и не се дават кредити, има няколко измерения и тези измерения, между другото, са посочени от надзора, от подчинените на господин Гунев на управителния съвет, само че никой не е обърнал внимание. Това е нещото. И може би не разбрах да поясните точно какво. Има едно сравнение в един банков документ, който показва нагледно какво представлява ситуацията на банковия пазар 13-14 година. Басейн, в който през огромни шлюзове и отгоре като потоп се вливат депозити, а оттам водата излиза през някакви малки отвори, т.е. кредитира се съвсем малко, влиза много и този дебаланс създава опасности от рискове за банките, за определени банки, за цялата банкова система и това много ясно е индикирано. Има и нещо друго. Така както съдим по реакциите на Централната банка, по избора на подуправителите, т.е. тези, които директно носят вина, те са виновни за фалита на банката, за фалирането на банката, те останаха да управляват банката. Ние правим един извод, че има един единствен честен човек в тази банка. Аз изключвам обикновените служители. И това е бил шефа на банковия надзор. По същия начин, за да се намери виновник и да ни замажат очите, обявиха касиери, счетоводители на КТБ и така нататък за виновни, като хората не са взимали решения, това са служители, които са изпълнявали една нормална счетоводна дейност. И за това ние няма да спрем да искаме да видим точно кои са виновните, защото за нас няма никаква причина за съмнение, че банката беше ликвидирана счетоводно и умишлено. По политически, икономически и други причини.
Кой можеше да го направи? Знаете ли кой стои зад всичко това? Лицата са все по-ясни, тези, които на практика фалираха банката. И можем да ги кажем поименно. Проблемите почнаха по времето на кабинета Орешарски, като неадекватната намеса на господин Орешарски, Чубанов, Йордан Цонев на практика доведаха до тази патова ситуация, като практически банката беше фалирана накрая с решение на настоящия премиер Бойко Борисов, който под съветите на министър Горанов, Иван Искров, както и Порожанов, който беше финансов министър, взе решението и даде разрешението банката да бъде фалирана. И вчера имаше едно интересно интервю на господин Григорий Вазов, който е председател на Фискалния съвет, който много ясно каза, че това е било изключително голяма грешка КТБ да бъде ликвидирана. И ще припомня, че още в началото на тази сага почти всички икономисти заемаха позиция, че КТБ е системна банка. А какво означава системна банка? Банка, при която разходите за нейния фалит биха били по-големи, отколкото ако тази банка бъде стабилизирана. И на практика се оказва, че това е една грешка. В момента все още няма отговорни лица. И на мене ми е много интересно как ще убедят обществото, че в момента се прави нещо и се разследва цялата тази ситуация, при положение, че господин Иван Искров не е ясно къде и никой не е чувал за него нищо от 6 месеца. И шефа на финансовото разузнаване, който е следвало в реално време да следи, и той е следял какво се върши в тази банка, просто след сагата КТБ, т.е. малко преди сагата КТБ, беше преназначен в КФН, в момента по-настоящем е забегнал в Канада и с него никой не говори, никой не го разпитва, никой не го привлича. Какво е това разследване, след като двамата отговорни на практика, най-отговорни в тази държава, преки и отговорни, ги няма и никой не знае къде са. И никой не ги търси. И никой не ги търси. Коя е тази държава, в която гуверньора на Централната банка, буквално преди да излезе, да подаде оставка, казва, че леви и десни и техните помощници правят придобивания от банката? Кой е този главен прокурор, който няма да се самосезира от такова изказване? Аз намирам, че... Главният прокурор, ние сме го заляли над 20 пъти. Повечето отговори, които получаваме, е, че няма място или прекратяват проверки и така нататък.